Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на PedoBR. За първи път от няколко месеца насам записвам клипа в същия ден, в който го качвам. Вау! Последните два дни не бях на кеф за снимане и затова днес така се получи. И разбира се, за това сме сами, защото в момента монстър е на училище. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за отстъпки в OZON.BG и ARDES. Педо! Здравей, Педо! Чай са, към мен ли идваш? Не. По принцип на тази карта мога да си го базикам колкото си поискам. Тя е наистина голяма и доста трудно Педото може да ни хване. А! Там някакъв ерор подскача! What? Брат, какъв скин имаш ти? Уоу. Педо се самоуби. Те са махнали водата. Това беше пълно поне някъде до тук. Аз имам почти 100 000 точки. Уау. А ето го този скин, който е Рора. Струва 10 000. Да. Няма да дам толкова точки за някакъв грозен текст. Педо отново се самоуби. Абе, Педо, на тебе не ти ли се живее? Какво правиш? О, я вижте, тук имаме простор с дрехи. Дали да не взема някой от тях и да я подаря на Педото? О, взех диск! Мори да го хвърля по Педо, я да видим. Ей, здравей, момиче! Открада ми диска! Не! Дай ми го! Ей! Гад мръсна! Защо ми взе диска? Не! Дай си ми го! Дай си ми го! Искам си... What? You are the best? Този диск може да се включи тук? Педо! Какво правиш там? Танцуваш. Не. Не с задника към мен, ако обичаш. Не с задника към мен. Така не ми харесва. Няма да се разберем. Опала. Я да видим дали този ще се самоубие. Бързо насам. Изгуби ме. Окей. Вижте го как гони хората с дупето. Я да гледаме тази грандиозна битка. Ух! Добре, скочи. Ще се прибие ли този дебелак? Не. Приятел, здравей. Тука беше. Прецака се. Чао, Педо! Добре, честно, това е най-щупената карта, на която съм играл. Не съм вярвал, че рундовете могат да свършат толкова бързо. А? Мога да ходя по жиците? Уоу, това е яко. В момента сме наистина малко хора, което прави играта още по-предизвикателна. Опа! Айде, чао! Айде пак! Два пъти го прескочих, ще има ли трети път за щастие? Да. Добре, вече мога да си тръгвам. Айде! На! Сам. Нямах предвид да умра. Сериозно, прескочих го, три пъти и се самоубих. Добре, тази карта официално я кръщавам картата на смъртта. Оу! Добре, сега трябва да внимавам адски много. Ей, там отпред виждаме на момиче, което подскача. Долу също. Тъй трябва да бъда внимателен. Ам! Тук има следи. Умри! А така. Вече двама човека съм убил. Този или се самоуби, или го уби без да искам. Абе, спрете да умирате, бе, хора! Кво ще остане за мен? Добре. Не виждам абсолютно никой. Това е много лошо. О! Там някой хвърли варел. Добре. Значи трябва да отидем нагоре. Опаля. А! Заклещих се! А, така. Ето го тук. Стой, мазен ерор. Ще умреш! По принцип е доста добър този пич. Така че... трябва да внимавам. Видяхте преди какво направи с предното Педо, направо го побърка. Къде си бе, приятел? Опа! Май се прецака!
Не, това няма да се получи. Щях да се хвърля. Къде ще бягаш, бе? Турбалан мръсен! Върни се насам! Откъде си издигнал толкова добър? Не! Опа! За втори път съм педо! What? Добре! Между другото, сега докато гоня, искам да ви кажа нещо. Ако искате да разберете кога на коя игра снимам, и например ето сега както съм на педо, и да знаете, че аз играя педо и да участвате в клипа, може да влезете в Discord сървъра ми, който е долу в описанието. Не. Този път няма да се прецакам. Съжалявам, ще обикалям, но няма да падна. Добре. Ще скоча. Ето така. Защо си толкова гаден, бе? Ама, няма ли да паднеш и ти най-накрая? Този си прави подигравка с мен. Е, съжалявам, няма да рискувам. Ще отида първо за другите. Та, когато снимам на определена игра, там обикновено публикувам, така че ще може да разберете кога на какво играя. И съответно да очаквате клипа в скоро бъдеще. Тук съм сигурен, че видях някой. Та да избяга този. Горе видях един стич. Ей там! На върха! Той ще скочи на някъде, сигурен съм. Дано се самоубие. Мале! Тук обаче е много напечено. Как се качи до там, бе, стич? Къде има стълба? Ага. Той вече скочи на някъде. Гад малка! Вижте го къде отишъл! Ей, ерор! Идвам за тебе. Ще те убия! Ще отмъстя! Ела. Няма да отидеш към твоето място! Е, дойде тук, съжалявам, край. Добре, може би ме победи. Ах ти гад завъртяна! Това изобщо не ми харесва. Как не падна? Ела бе! Гад просъхнала! Няма да се откажа! Една минута, ако трябва, ще те гоня. Убих го! Убих го! Yes! Отмъстих! Мога да спя спокойно! Ей, там горе има едно човеченце, което сега и него ще погребем. Надявам се да стигне, де. Ага, ще стигна, то тук няма стълба. О, не! Еми, за жалост успяхме да убием само толкова. Той като няма много хора, е трудно на толкова голяма карта. Все пак съм на първо място по убийства, вау! Има нещо, което не ми харесва. До сега картата трябваше да се е сменила. Защо продължаваме вече 10-ти рунд? Какво се случва? Разкарайте ме от тук, моля ви се! О, ето че има българи! Та, ето за това ви казах да влезете в Дискорд. Плюс! Нещо много важно, което забравих! Педо се самоби, докато го кажа. В момента там тече раздаване, като най-голямата награда е карта на стойност 50 евро, с която може да си закупите която игра пожелаете. А сега да сменим картата. Вау! Играл ли съм на тази карта до сега? Всъщност да, но не когато е била с сняг. What? Каква е тази коренна промяна? Така като го гледам, чак ми се приспива. Едно такова тъмничко с сняг. И една гадна мечка, която ни гони! Разкари се от тука, бе! Балхарчо! А, падна. О, ще се крия зад снежния човек! Да, ма не днес. Мале, то не виждам къде ходя. Оп, насам. Хайде. Чакайте сега да го изгася. И... добре, загубиме. Хе-хе-хе-хе, гаден мецанчо, няма да ме хванеш. Ай, честут. Малко да се завием така. Педо, за тебе няма одеяло, съжалявам. Чай са. Ух!
Стойте, че се загубих тази тъмница. Къде отиде мечката? Изведнъж се показва от някъде си. Ще скочиш ли до тук? Падна! Чао, мечо! Добре, какъв е сега този комин? Как тя до Коледа ще влезе през него? Няма да има подаръци за децата в тази къща. Втори път се опита и втори път падна. Я да видим трети опит. Така, засилва се. Той се качи, не мога да повярвам. Ама няма да ме хванеш, съжалявам. Имаш 40 секунди. Така. Чакайте да внимавам, защото не е добре по принцип да се лигавя. Особено в последния момент. Знаете колко пъти съм се провалял така. Не искам сега да става. А, той падна. Окей, идеално. Брат! Откъде се появи, бе? Този да не се телепортира! Очаквах де е долу в къщата. О, камина. Дайте да се стоплим. А, това ми изгори! О! What? Свали ми 25 кръв, не знаех. Добре, няма да се стоплим в камината. Yes! Спечелихме! За трети път съм мечка. Тук поне няма от какво да умра. Сега вие ще умрете. Добре, колко човек има в канала? Николко. Защо така? Добре, нека излезем от него. Направо тръгвам към кулата. Ето така. Нека се качим най-горе. О, има следи! Това значи, че някой има горе. Така. О, да! Здравей, момиче! Изненада! Добре. Да видим къде са другите. Айде, умирай! Опитах се директно върху него да скоча, обаче не стана. Мале. Стичи! Ще те настигне и тебе, нали знаеш? Айде, удари се! Удари се! Отка бе! Дечко, ела тук! Ах, такива малки създания, колко мразя да ми бягат! Мъртъв си! Добре. Къде са останалите обаче? О, ето едно момиче. Прескочи ме. Така ли? Ще ме прескачаш? А? Е, не си познала. Сега ще те настигна. Скоро ще ти свърши стамината. Ще почнеш да куцаш. И ще... умреш! Айде, готово! Оу! Вие на това ли се опитвате да се качите, а? Това е толкова счупено място. И нито веднъж не съм успял да се кача на него обаче. О, той падна! Падна, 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 падна! Няма на къде да бягаш. Няма! Прескочиха ми двамата. Гадове! Този нещо го... забих се като пирон. Добре, ще подгоним стичето. Той си мисли, че не го виждам. Но аз го виждам. Добре, прегазих го. Тази е горе върху къщата. Добре, бързо. Имаме една минута. Ето тук мога да се кача. По-добре бягай. По-добре бягай, защото няма да има милост. Къде отиде, бе? Къде отиде? Падна от тук. Сериозно. Къде си спари този човек? Ето го. О, не! Колко мразя по късмет някой да ми се измъкне. Добре. Този го прегазих. Ето го. Все още е живо това момиче. Добре. Това беше очевидно, че ще го направиш. Остават само трима човека. Проблема е, че идея си нямам къде са останалите. Правих се, че не играя. За да може това приятелче да... Айде... Ела тука... Мале... Плъснах се в... Сериозно. Самоуби се в мен. Аз толкова време те гоня, ти се самоуби в мен. Поздравления. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!